Когато достигнете 60 години, числата не помагат. 65% от смъртните случаи в България се дължат на сърдечно-съдови заболявания, а след 60 години рискът от инфаркт се увеличава с 400%. Още по-лошо, 80% от хората с компрометирани артерии не знаят за това, докато не стане твърде късно. Най-лошото, 80% от хората с компрометирани артерии не знаят за това, докато не стане твърде късно. Още по-лошо, хранителната индустрия превърна ежедневните продукти в тихи бомби, зареждайки ги с трансмазнини, скрити захари и излишък от натрий, които буквално запушват артериите ви, докато си мислите, че просто се храните нормално. Но има и шок от реалността. Докато 4 специфични храни ускоряват блокирането на артериите с до 60%, други 4 храни могат да намалят масните плаки с 30%, да подобрят кръвообращението само за 3 седмици и да намалят риска от инсулт наполовина. Това решава дали ще живеете с енергия, независимост и качество на живот след 60 години или ще се превърнете в поредната статистика за сърдечно-съдово заболяване, което е можело да бъде избегнато. Затова днес 4 храни, до които никога не трябва да се докосвате, и 4, които си струва да консумирате всеки ден след 60. И когато стигнем до номер 1, ще видите древната българска храна, която лекарите наричат чистачът на артериите. Преди това ми кажете в коментарите, на колко години сте и имали ли сте някога страх от високо кръвно налягане или болка в гърдите. Абонирайте се сега, активирайте звънчето и споделете с тези, които обичате. Нека преминем към храна номер 4 и причината, поради която тя унищожава артериите ви без да осъзнавате. Нека бъда директен с вас. След 60 години артериите ви вече не са същите. И това не е паника, това е чиста биология. С течение на годините стените на артериите ви естествено губят еластичност. Представете си нов градински маркуч, гъвкав и гладък от ветре. Сега си представете същия маркуч след десетилетия употреба, по-твърд, с натрупани отлагания, понякога с малки пукнатини. Точно това се случва с вашите артерии. Но ето го истинския проблем. Докато това естествено стареене се случва, много хора продължават да хранят артериите си с вещества, които ускоряват този процес по опустошителен начин. Това е като да сипеш сол в отворена рана. Проучванията показват, че след 60 години рискът от образуване на атеросклеротични плаки, онези отлагани от мазнини и калций, които стесняват артериите, нараства експоненциално. В България, където сърдечно-съдовите заболявания са водеща причина за смърт, това не е просто статистика. Това е реалност, която засяга хиляди семейства всяка година. Най-опасното е, че запушването на артериите се случва тихо, не боли, не предупреждава. Може да се чувствате перфектно, докато артериите ви са блокирани на 50%, 60%, дори 70%. И когато се появят симптомите, увреждането вече е значително. Помислете, в този момент хиляди хора в България живеят нормално, без да знаят, че артериите им са компрометирани. Но вие не е нужно да сте една от тези статистики. И точно за това видео може да промени живота ви. И така, какво всъщност се случва, когато артериите ви се запушат? Ще обясня по начин, който ще разберете перфектно. Когато консумирате храни богати на лоши мазнини и захари, те влизат в кръвообращението ви. LDL-холестеролът, така нареченият лош холестерол, започва да се натрупва по вътрешните стени на артериите. Първоначално това са само малки отлагания, почти незабележими. Но с времето тези отлагания растат, калцират се и образуват твърди плаки, които стесняват пространството, през което кръвта трябва да тече свободно. Представете си магистрала с 4 ленти, която се свежда до 2, след това до 1. Трафикът става бавен, задръстен. Точно това се случва с потока на кръвта ви. И ето предупредителните знаци, които не можете да пренебрегвате. Болка или стягане в гърдите при изкачване на стълби или извършване на физическо усилие. Задух при дейности, които преди са били прости, като ходене до пазара. Често изтръпване на ръцете или краката, защото кръвта не достига правилно до крайниците. Необяснима умора, дори след нощен сън. Чести световъртежи, особено при бързо изправяне.
Тези знаци са викът на тялото ви за помощ. И ето най-страшният факт. Може да отнеме от 10 до 20 години, докато една артерия стане опасно компрометирана, но последните 30% от запушването могат да се случат за броени месеци, ако поддържате лоши навици. Но все още има време да обърнете процеса. Все още има надежда. И всичко започва с елиминирането на злодеите, които ще разкрия сега. Храната злодей номер 4, която унищожава артериите ви в този точен момент, е преработените меса. Говоря за наденица, луканка, колбаси, пушена шунка, онези колбаси, които са част от българската традиция от поколения. Знам, че е трудно да се чуе това. Мнозина от вас са израснали с тези храни, те са част от културата, от семейните спомени. Но трябва да бъда честен. Науката е ясна и безпощадна по този въпрос. Всяка порция от 50 грама преработено месо, това са само 3 тънки филийки, увеличава риска от сърдечно-съдови заболявания с 42%. Ще повторя, почти наполовина по-голям риск. Защо? Защото тези продукти са заредени с наситени мазнини, които повишават лошия холестерол, натрий в абсурдни количества, който взривява кръвното налягане, и химически консерванти като нитрити и нитрати, които причиняват хронично възпаление в стените на артериите ви. За да добиете представа, 100 грама луканка съдържат около 1500 мг натрий. Максималната дневна препоръка е 2000 мг. Тоест, само в 3 филийки вече сте консумирали 3/4 от натрия, който трябва да приемете за целия ден. А натрият кара кръвта да задържа вода, увеличавайки обема вътре в артериите и принуждавайки сърцето да работи много по-усилено. С времето това уврежда артериалните стени и улеснява натрупването на плаки. Не казвам, че трябва напълно да премахнете тези храни от живота си, но ако ядете колбаси повече от 3 пъти седмично, вие буквално ускорявате запушването на артериите си. Намалете драстично, запазете ги за специални поводи, а не за закуска всеки ден. Вашите артерии ще ви благодарят. И сега да преминем към злодей номер 3, който е още по-коварен, защото се маскира като безобиден – индустриалните печива. Замразена баница, пакетирани бисквити, опаковани кексове, круасани от супермаркета. Тези храни изглеждат практични, бързи, дори невинни, но те са истински артериални бомби. Проблемът е в състава – хидрогенизирани трансмазнини, излишък от рафинирани захари, ултрапреработени брашна, които тялото ви бързо превръща в захар. Трансмазнините са най-лошите врагове на вашите артерии. Те правят две ужасни неща едновременно. Повишават LDL холестерола, лошият, който запушва, и понижават HDL холестерола, добрият, който почиства. Все едно трупате буклук в артериите, докато уволнявате буклукчиите. Проучванията показват, че всеки 2% от калориите, идващи от трансмазнини, увеличават риска от сърдечно-съдови заболявания с 23%. Това не е малко, това е опустошително. И най-честата грешка, която виждаме, но това е само една бисквитка на кафе. Да, но това са 2 бисквити на закуска, плюс парче кекс след обед, плюс една замразена баница вечерта, защото сте уморени и не ви се готви. Това тихо натрупване през деня, всеки ден, е това, което унищожава артериите ви без да осъзнавате. Удобството може да ви струва здравето. Направете си домашна баница с точени кори и зехтин. Отнема повече време. Да, струва ли си живота ви? Със сигурност. Сега стигаме до последните двама злодеи, и те са тези, които най-често виждам в българските кухни. Злодей номер 2 – пържени храни и повторно използвани мазнини. Традицията да се пържат картофи, мекици, пътладжани е дълбоко вкоренена в българската кухня. Разбирам, но проблемът не е само в пърженето, а в това, което се случва с мазнината, когато я използвате повторно. Когато загрявате мазнина до високи температури, особено повече от веднъж, тя претърпява окисление. Образуват се токсични съединения, свободни радикали, които буквално атакуват клетките на артериите ви, причинявайки хронично възпаление. А хроничното възпаление е перфектната почва за образуване на плаки. Все едно подготвяте пътя за бедствие. Дори масла, които се смятат за здравословни, като слънчогледовото олио, когато се използват повторно и се прегряват, се превръщат в отрова за вашите артерии. Алтернативата е проста. Печете, гриловайте, гответе на пара.
Използвайте суров зехтин върху вече готовите храни. Вкусът различен ли е? Да. Ще ви имат ли внуците ви за повече години? Със сигурност. И накрая, злодай номер 1, най-коварният от всички – скритата захар в уж здравословни продукти. Мислите си, че правите интелигентен избор, като купувате ароматизирано кисело мляко, плодов сок в кутия, готови сосове за салата, зърнени закуски. Но обърнете етикета и вижте – 15, 20, 25 грама захар на порция. Това е повече захар, отколкото в газирана напитка. Излишната захар причинява нещо наречено гликация. Захарта се свързва с протеините в стените на артериите ви, уврежда ги и ги прави по-податливи на натрупване на плаки. Освен това, постоянните пикове на глюкозата водят до инсулинова резистентност, системно възпаление и коремно затлъстяване. Всички те рискови фактори за сърдечно-съдови заболявания. И най-лошото, тази захар е скрита, вие не осъзнавате, че я консумирате. Натуралното българско кисело мляко е невероятно здравословно, но българско кисело мляко с ягоди, с вече добавен мед, с парченца плодове в сироп, това е захар, маскирана като здраве. Научете се да четете етикети. Ако има повече от 5 грама захар на порция, оставете го на рафта. Купете натуралното и вие самите добавяте пресни плодове. Сега, след като познавате 4-мата злодеи, които унищожават артериите ви, е време за добрата част. Време е да се запознаете с 4-те мощни храни, които могат буквално да почистят артериите ви, да подобрят кръвообращението ви и да добавят здрави години към живота ви. И ще започна с моя абсолютен фаворит, този, който наричаме чистачът на артериите. Храна номер 1, героят на вашите артерии е суров български чесън. Да, същият, който е във вашата кухня в момента. Чесънът се използва от векове в българската традиционна медицина и съвременната наука най-накрая доказа това, което вашите баби вече са знаели. Чесънът е чисто лекарство. Тайната се крие в съединение, наречено алицин, което се образува, когато нарежете или смачкате суровия чесън. Алицинът намалява ЛДЛ холестерола до 15%, действа като естествен антикоагулант, предотвратявайки образуването на съсиреци и разширява кръвоносните съдове, подобрявайки притока на кръв. Но ето най-впечатляващият факт. Клиничните проучвания показват, че ежедневната консумация на суров чесън може да намали съществуващите артериални плаки до 50% само за 12 седмици. 12 седмици! Това означава, че за 3 месеца можете да обърнете години на увреждане. Как е възможно това? Чесънът буквално измита мастните отлагания от стените на артериите и помага за тяхното разтваряне. Идеалното количество е 1 до 2 зъбчета суров чесън на ден. И ето трикът. След като нарежете или смачкате чесъна, оставете го да престои 10 минути преди да го консумирате. Това активира напълно алицина и увеличава максимално ползите. Как да го консумирате? Смесете с зехтин и намажете върху пълнозърнест хляб. Добавете нарязан в салати. Смесете в натурално кисело мляко. Да, в началото може да изглежда силно, но артериите ви ще ви благодарят безкрайно. Кажете ми в коментарите сега, можете ли да ядете суров чесън всеки ден? Искам да знам. Храната герой номер 2 е повод за гордост за всеки българин. Натурално българско кисело мляко. Истинското кисело мляко с живи пробиотици. Това не е просто кисело мляко, това е българско наследство, признато в цял свят и то по основателни научни причини. Българското кисело мляко съдържа уникален щам бактерия, наречена Lactobacillus bulgaricus, която се среща само в България. Тази бактерия има изключителни свойства за сърдечно-съдовото здраве. Консумацията на 200 мл натурално българско кисело мляко всеки ден може да намали ЛДЛ холестерола с до 15%, да намали възпалението в артериите и значително да подобри усвояването на основни хранителни вещества като калций и калий, които са от основно значение за контрола на кръвното налягане. Живите пробиотици също помагат за регулиране на метаболизма на мазнините, предотвратявайки съхраняването на излишъка в артериите. Но, внимание, говоря за натуралното кисело мляко, без захар, без изкуствени аромати. Индустриализираните версии с захар напълно анулират ползите.
Купете натуралното и вие самите добавете чист български мед, нарязани орехи, ленено семе. Превърнете тази традиционна храна в мощно оръжие срещу сърдечно-съдовите заболявания. Храната герой номер 3 ще ви изненада със своята простота. Български орехи. Орехите, произведени в България, са международно признати за качеството си и са истинска суперхрана за вашите артерии. Всеки орех е концентрирана капсула от омега-3, аргинин, антиоксиданти и фибри. Омега-3 намалява системното възпаление. Аргининът стимулира производството на азотен оксид, който отпуска кръвоносните съдове и подобрява потока. Антиоксидантите се борят с оксисляването на ЛДЛ холестерола, предотвратявайки залепването му по стените на артериите. Проучванията показват, че консумацията на само 30 грама орехи на ден, това е малка шепа около 7 до 8 ореха, намалява риска от сърдечно-съдови заболявания с 45%. 45%! Това е по-ефективно от много лекарства. Най-доброто време за консумация е сутрешната или следобедната закуска между основните хранения. И винаги сурови, никога печени или осолени, защото обработката унищожава много от полезните хранителни вещества. И накрая храната герой номер 4 – мазни риби, особено скумрията, толкова често срещана в Черно море и по българските пазари. Мазните риби са най-добрият естествен източник на омега-3 ЕПА и ДХА, две незаменими масни киселини, които тялото ви не може да произвежда само. Тези омега-3 правят невероятни неща за вашите артерии. Намаляват триглицеридите с до 30%, понижават кръвното налягане, предотвратяват образуването на опасни съсиреци и намаляват хроничното възпаление. Идеалната честота е да се консумира мазна риба 2 до 3 пъти седмично. И приготвянето е от решаващо значение. На скара, печена, на пара. Никога пържена, защото това унищожава омега-3 и добавя лоши мазнини. Освен скумрията, сардините и херингата са отлични и достъпни алтернативи. Овкусете с лимон, чесън, български билки като чубрица. Просто, вкусно и мощно. Но сега може би си мислите, добре, знам какво да избягвам и какво да ям, но как да събера всичко това на практика? Как да организирам храненето си? Нека ви дам прост и устойчив план, който можете да започнете още утре. Всеки ден на закуска започнете с чаша натурално българско кисело мляко. Добавете малка шепа нарязани орехи и лъжица чист мед. Това отнема 3 минути за приготвяне и ви дава пробиотици, омега-3, антиоксиданти и енергия за целия ден. На обяд редувайте 3 пъти седмично зелена салата с пресни зеленчуци, 1 зъб суров чесън, нарязан, зехтин и рида на скара. В останалите дни домашна зеленчукова супа с пилена скара или печени зеленчуци с чист протеин. Всеки ден в 16 часа изяжте своята шепа орехи. Това ви предпазва да не стигнете до вечеря прекалено гладни и да направите лош избор. На вечеря поддържайте леко варени или печени зеленчуци, малка порция чист протеин и винаги включвайте суров чесън под някаква форма, в соса, в салатата, смесен с зеленчуците. Пийте поне 2 литра вода през деня. Адекватната хидратация помага за разреждането на кръвта и подобрява кръвообращението. И използвайте естествени български подправки, за да добавите вкус без натрий, чубрица, сладък червен пипер, пресен копър. Не е нужно да ядете безвкусно, за да сте здрави. Започнете постепенно. Не се опитвайте да променяте всичко наведнъж. Първата седмица просто премахнете колбасите и добавете чесъна. Втората седмица заменете индустриалните бисквити с орехи. Третата седмица включете натуралното кисело мляко на закуска. Малките последователни стъпки са по-мощни от радикалните промени, които не можете да поддържате. Но сега трябва да ви предупредя за 3 фатални грешки, които могат напълно да анулират всичките ви усилия. Първата грешка е това, което наричам фалшива компенсация. Много хора си мислят: храних се добре на обяд, така че мога да ям зле на вечеря. Ще компенсирам утре. Но тялото не работи така. Всяко лошо хранене причинява незабавна вреда на артериите ви. Няма банкова сметка за здраве, в която депозирате и след това теглите. Всеки избор има последствия в реално време. Захарта, която ядохте сега, причинява възпаление сега. Трансмазнината, която приехте, се отлага в артериите сега.
Последователността е по-важна от моментното съвършенство. Втората фатална грешка е подценяването на ролята на стреса и заседналия начин на живот. Здравословното хранене е отговорно за около 70% от сърдечно-съдовото здраве, но не е 100%. Ако се храните перфектно, но живеете под хроничен стрес и не се движите, артериите ви все още ще страдат. Стресът освобождава хормони като кортизол, които причиняват хронично възпаление в артериите. Заседналият начин на живот кара кръвта да циркулира зле, улеснява образуването на съсиреци, отслабва сърцето. Решението е интегрирано. Здравословно хранене плюс 30 минути ходене на ден плюс прости техники за дълбоко дишане за контрол на стреса. Всичко се умножава, не се събира, умножава се. Не е нужно да ходите на фитнес, не е нужно да бягате маратони. Ежедневна разходка из квартала, изкачване на стълби вместо използване на асансьор, градинарство, игра с внуците. Движението е живот. И третата фатална грешка, може би най-честата, е да мислите, че малко не вреди. Една бисквита, една наденица, едно пържено, едно парче торта. По-отделно наистина не изглежда много, но ефектът е кумулативен. Една индустриална бисквита на ден са 365 бисквити годишно. Една филийка колбас всеки ден са 365 филийки, заредени с натрий и консерванти. Вашите артерии не прощават в честотата. Правилото, което работи, е 90% дисциплина, 10% контролирана гъвкавост. Това означава, че при 9 от всеки 10 хранения правите здравословен избор. При 1 от всеки 10 можете да имате известна гъвкавост при наистина специални поводи. Рожден ден, сватба, важен празник. Специалните поводи са специални, защото са редки, а не защото се случват 3 пъти седмично. Вашите навици днес решават здравето ви утре. Това не е клише, това е биологична реалност. И така, обобщавайки всичко, което видяхме днес, вече знаете точно какво унищожава артериите ви. Преработени меса, индустриални печива, пържени храни и повторно използвани мазнини, скрита захар в фалшиво здравословни продукти. Това са 4 злодеи, които трябва да премахнете или драстично да намалите. И вие също познавате 4 герои, които ще почистят артериите ви и ще защитят сърцето ви. Суров български чесън, натурално българско кисело мляко, български орехи и мазни риби като скумбрията. Прости, достъпни храни, част от българската култура и с доказана научна сила. Вашите артерии имат памет. Те помнят всяко лошо хранене, всеки излишък на сол, всяка трансмазнина. Но те също имат изключителна способност за регенерация, когато им дадете правилните инструменти. Всеки избор във вашата чиния е глас за вашето дълголетие или за вашата болест. Всяка хапка е решение и вие имате силата да решите. Направете го не само заради себе си, но и заради тези, които зависят от вас. Вашите деца, вашите внуци, вашият съпруг, абега. Те се нуждаят от вас здрави, активни, присъстващи. Не бъдете поредната статистика. Бъдете пример, че е възможно да остареете със здраве, енергия и качество на живот. Сега ми кажете в коментарите, коя е първата храна злодей, която ще премахнете от живота си? Чета всеки коментар и отговарям лично. Ако все още не сте абонирани за канала, абонирайте се сега и активирайте звънчето, за да не пропускате следващите видеа за сърдечно-съдово здраве. Споделете това видео с някой, който е на възраст над 60 години и когото обичате. Това може да е информацията, която спасява живот. Грижете се за артериите си днес. Вашето бъдеще ще ви благодари.